Често ме питат кой слънцезащитен продукт използвам. Няма марка, на която да симпатизирам, но обичам да експериментирам и всяка година се доверявам на консултантите в аптеките при избора на нов продукт за различния тип кожа и за различната част от тялото. Моята рутина в разгара на лятото за превенция от слънцето за лице включва 50+ фактор и задължителните съставки, на които държа е анти-ейдж, т.е. добра хидратация, превенция срещу пигментни петна и предпазване от УВА, УВБ и синя светлина, която излъчват нашите телефони, таблети и компютри. Това е количеството, което използвам за лицето си и също толкова за шия и деколте. Когато през деня имам ангажименти, за които изисква да съм гримирана, използвам такъв слънцезащитен продукт с тон, така че да мога лесно да пренанасям и да подновявам грима си. Винаги купувам слънцезащитен стик за деликатните области, а именно около очите и около устата, където най-често образуваме бръчки, и винаги имам в себе си слънцезащитен вазелин, такъв, който има фактор, който използвам като база под червил или вместо червил. Това е моята рутина. Бъдете здрави и носете слънцезащита със себе си.